Здравейте! Днес ще разгледаме темата за защита срещу неоснователни действия и бездействия на администрацията по АПК. В член 21 от АПК е посочено разбирането за това какво представлява индивидуалния административен акт. Това е изричното волеизявление или изразеното чрез действие или бездействие волеизявление на определени органи. В член 21 алинея 4 законодателя посочва, че отказа на административния орган да извърши нещо или въздържането му от определено действие следва да се възприема като индивидуален административен акт. Защитата срещу неоснователни действия и бездействия е нормативно регламентирана в глава 15 от АПК. Условията за тази по своя характер специална защита са три. Първо, да е налице неоснователно действие или бездействие на администрацията. Второто условие е това действие или бездействие да не е преустановено. И третото и последно условие е органа да няма правото на преценка при извършването на действието или бездействието. Т.е. да действа в условията на обвързана компетентност. Кога е налице неоснователно действие? Член 250 алинея 1 от АПК посочва, че неоснователни са действията, извършени от административен орган, когато те не се основават на административен акт или на закона. Неоснователните бездействия, при тях административният орган не е изпълнил свое законно установено задължение за действие. Тоест, следвало е да направи нещо, но по различни причини не го е направил, което е довело до някакви отрицателни резултати за заинтересованите лица. Когато съда прецени, че има неоснователно действие, той се произнася с разпореждане. А в случаите, когато имаме неоснователно бездействие, съда се произнася с решение. Здравейте! Днес ще разгледаме темата за защита срещу неоснователни действия и бездействия на администрацията по АПК. В член 21 от АПК е посочено разбирането за това какво представлява индивидуалния административен акт. Това е изричното волеизявление или изразеното чрез действие или бездействие волеизявление на определени органи. В член 21 алинея 4 законодателя посочва, че отказа на административния орган да извърши нещо или въздържането му от определено действие следва да се възприема като индивидуален административен акт. Защитата срещу неоснователни действия и бездействия е нормативно регламентирана в глава 15 от АПК. Условията за тази по своя характер специална защита са три. Първо, да е налице